Това няма ли са хубаво, свален да им съм бялата рокля, малко се притеснявам. Задоволително е да съм самостоятелна и да съм себе си. Когато помоля за, примерно, за една вилица и по-за чашата, да си направя сервис и после ще ти помагам. И харесва ли ти тук? Че как няма да ми хареса без тази шведска маса? Искай. Нека да говорим за за швейцарските банки. Ти всъщност за какво си тук? За любов? Не. Не бе, за имот бе. Мога да правя компромиси, като валидирам женската си енергийна... Енергия? Енергията, да. И да ми... Да ти угаждат. И да ти угаждат. Те да ми угаждат на мен. Чакай, че се притесних, бе. Да се лагаш, ме. Не мога с ти с манипулиращи манипулативни състояния. Не мога, бе, Дани. Не мога, ядосах се, дай да я. И Ферарито си остана Лада.